Здравейте, аз съм Александра Любова, а вие гледате Code Health TV, единствената здравна телевизия в България. Присъстваме на официалното представяне на протеинови барове Fitroll, които са едни от най-продаваните в момента в света. Вече се налагат и на българския пазар. Продуктът, с който стъпват на него, е тематичната серия на световния на известния шампион Хабиб. Повече от събитието ще разберете само след броени минути. Здравейте! Вие сте главният виновник не само за събитието, но и за това Fitroll България да бъде факт. Разкажете ни откъде дойде идеята. Ами, идеята, аз само днес поделих откъде дойде. Знаете, аз съм съсобственик на Cash Terminal Intercapital Group България и преди 2 години нашата фирма се листна на международните финансови борси. Като председател на съвета на директорите, управляващ съдружник, се интересувам от всички акции, които в момента са на международния пазар, всичко каквото се случва с криптовалутите. И това ме накара да акцентирам погледа и вниманието си върху продукта Fitroll by Хабиб, защото за 1 година той се качи на 25-то място в света в глобалната търговска мрежа, което изключително много ме удиви. Попитах моите съдружници, които са дагестанци, живеещи в Москва. Гледам, че има някакъв неканен дрон там. Така. И общо взето, след 48 часа се оказах в Дубай. Там е основният офис на Хабиб Нурмагомедов и в Москва, и в Дубай. След като вече проведох преговорите, станах ексклузивен представител за България и за Румъния. Изключително съм доволна, защото мнението на всички специалисти, не само в света, защото ние правихме слепи проби с продукти протеинови барове в международен план. Слепи проби се наричат, представяш няколко вида протеинови блокове, които са без наименование и без опаковка. И дегустация правят хората и избират под кой номер. Така, всички слепи проби, 90% показват, че Fitroll by Хабиб печелят, защото са изключително качествени. В тази индустрия, в България, нашия основен ексклюзивен представител в дивизия фитнес и спортни магазини са домакините на днешното събитие Сила БГ, които са уникални наистина хора, защото ние имаме невероятна колаборация и работим от години с тях. Във втора дивизия очакваме в най-скоро време да подпишем договори с един или двама, най-много трима големи дистрибутори, които дистрибутират подобен вид продукти. Така че се надявам Fitroll by Хабиб България да настъпи съвсем скоро агресивно на пазара и да докаже на своите потребители, че наистина е много качествен продукт. С какво превъзхожда? Какъв е състава? Има ли нещо специално, което наистина е по-добро от останалите? Сега ще ви кажа, така, всеки търговец хвали продукта си. Това е абсолютно безспорно. Качеството на един продукт се разбира по това, когато ти го опиташ,